Música, maestro. Вие сте като американски филм, посрещате госпожата и накрая тя всички ви усмирява и ставате предварителни данни. Знаете ли шето? Ставайте да ви научим шето. Втората песен. Не, бе, са. Кой ще може? Кой може да го започне? Дали му трябва? Това е малко по-тежка музика да подавам. Това ще да ви се да... Ама те си малко по-тежки.
значи не го знаете всички. Това значи, че трябва да се учим. Кажи така. Затова казвам, ако знаете, трябва да се хванете, за да разберат, че го знаете, за да не се налага да ви обучавам на това хора. След като някои от вас седят, искам да ги науча. И затова ще седя малко време. Кой не го знае? Вие не го знаете. Или го знаете, обаче си мълчите. Не го знаете. Добре, айде така. Вие не го знаете. Ами аз не го знам. На мен всички, които им пускат да в една езица. Само момчета не го знаят. Аз съм посочил, аз не знам. Аз съм на микрофона, примерно. Не парете ме. Добре. Искам да се наредите преди, за да може да виждате, аз ще ви покажа постъпки. Момичета, вие го знаете, видяли, че танцувате, ти не го знаеш. Добре. Показвам го. Покажи Само го. пусни за малко от него. Пуснах само за малко музиката, за да почувствам. Сега ще ви покажа без музика, защото прави първо навлясно. Раз, два, три. Раз, два, три. Първо това движение искам да научите. То не е трудно, просто е важно да внимавате, когато се казвам. Раз, ръченична, раз, ръченична. Много е лесно, мисля. Супер, правят се идеално. Раз, два, три. Раз, два, три. След това имате назад. Раз, два, три. И после имате едно кръстосване. Брои се раз, два, три. Когато се покръжила в ума, ще стоите. Ако може, за да стои по-различно, например, като прави това, може тук да направи така по-кръца, да стои по-кръсиво, иначе така обикновено. Може, разбира се, аз съм още много други аспекти, това да се каже. Между другото, много се забием асистенти. Обаче за начало... За начало предлагам да ги научим да може да свикнат с основницата. 50 на 50. Нека да научим първо основните стъпки, да се справите. Сега ке страдаш без мен. Чарам си. Тренировки са. Ке чекам. Чао, Бене. Петък ще се види само. Абдуле, няма тук стана на това. Как се казва? Защо стана, Марус? Що да прави? Това. Аз не виждам, за да се върна, ще ги гледам. Отначало. Раз, два, три. Раз, два, три. Назад. Разпръскваме. Това е. Идвайте наляво. Раз, два, три. Така, прави минута, бирама. Ако може да само внимание на по-добре. Само да ни научат и той тича докато прави превигация. Аз ще ти каза да учи. Ето, снимаме. А, добре. Всичко се снима. Един чува да трябва. Един, това не си позите, бе. Тук има
Хая, няма боле малко жи. Без музика не им е интересно. И как сме момче? Але ти отне посещена му при фотоинче. Без проблемките взема. Той ще си за нагоре, не за тук. За нагоре София, Плевен. Forever. По-нагоре. Виж към оклан. Янков ти. Той се легава, няма да... Това да си бела на дома. Айде, станете отзад, сега не вижда добре. Мига давай. Айде, айде. Кой се смее, няма смисъл да остава направо. А ето момиче много хубаво знае, с водата. Ева играй малко, покажи, що е танци. Айде бе. Не е по-удобно. Как предпочитате? Обаче този път ще го бъде с музика и няма да спираме. Защото така по-лесно ще го мисля. Може ли музика? Майстро, музика. А един е забавя с цялото хоро. О, не може Нещо, такова. което трябва да бъдете внимателни. От предвид на това да има подскок. Знаете, раз, два, три, назад. И сега тук има подскок. Той го прави от другия край. Вие когато посочите подскока и оттам идва грешка. Ето в начало. Раз, два, назад малко. Сега подскок. Не, парго, кари. Те телевизия. Браво, браво на тия хора, бе. Те такива хора трябва за България, брат. Подскок на десния край. Подскок. Той играе шербетийската. Аз от това казвам, да ми гледате така, както аз съм заставила. Ще ви е по-лесно според мен. Ето показвам. Раз, два, три. Назад. Подскок на десния. Подскок, стъпка, кръстосваме. Начало. Раз, два, три. Назад. Подскок, Ти избегваш и мен. Ти дали си до мен? Нищо. Ти избегваш и мен. Ти избегваш и мен. Слушай ли си някакво момент? Само после да работиш. Ти го проработиш, нали? Аз не ще да ви първо. Всички на място така. Аз знам къде ще ви кача. Последния път го показвам. Последен път. Тя за малко да го развиваш. Води става хаос. Раз, два, три. Назад. Музика и всички да се хванем. Добре. Тя малко да го развиваш. Айде всички! Народни представители. Аз не съм готов, човек.
Така, Айде вече такъв помощник беше изкарал. Помощници на оператора да не ги бара хайде никой. всички. Хайде. Вие го знаете, нали така? Трябва да покажете, че знаете. Ние сме по пената. Защо не? Айде, иди, айде. Искам всички. Аз не мога да го играм това хора, господине. Така. Симеоне, айде да те помоля. Така. Музика. Следващия път отново ще танцуваме това. Следващия път ще го Искам един русен кипчек. на розата музика няма пише. Извинявам се. Има обаче ако няма да знаеш, ще се радвам да го казва се циганско хоро, това ми харесва. Много е раздвижено и ритмично. Кажете го, господине. Пустете малко турк! Пуснете сега руското хоро, нека да им покаже. Индийско. Ако някой намери музика за следващия път и ако някой го знае, ще се радвам да ми го покаже. Искате да добия турк? Дай, че бъде И Елено му. Елено мама. Добре, я да видим кои могат да... Добре, я излезте тези. Елено да се могат. Ай, пуснем нещо играем сега.
Той ще го не мисля, че да е... Зайначо! Къде е Зайначо? Защото си го изглежда. Съжалявам ви, пак да се включим в обучаване на хоро. Ако разбира се ви харесва, казва се Баренски хоро. Избрала съм, защото не е трудно. Мисля, че бързо ще го можете. Може малко да починете. В същото време е интересно. Ама тя малко се измори, освен да пуснем едно караоке, една песен да изпеете, тя да си почине. Дай микрофон. Кой ще е по... Господине! Дай да направим една четворка, ние нашата група. Да я поздравите, искате с една четворка. Добре, коя песен тогава? Речте ми фамилия. Речте ми фамилия, брат. Тази песен е на Антимония, да се вярвам едно време е много
А,